Здравейте, приятели! Много хора ще се опитват да ме убеждават, че трябва да си купувате доматин, че трябва да си купувате памук, да ходите от цвят на цвят като пчеличката Мая. Всъщност, домата има мъжки и женски цветове. И просто е достатъчно да потупате растението и полена от мъжкият ще отиде върху женският или обратното. И по този начин ще се оплоди цвета и ще стане на домат. Дейте да слушате големите производители на химия, които се опитват да ме убеждават, че за всичко трябва да си купувате химия и да пръскате и да правите глупости. Те са го измислили хората. Аз не откривам топлата вода, просто следвам истинските начини. В случая аз съм със сезали, просто си потупвате сезала, вие не го виждате полена, ама той си пада и отива където трябва да отиде. И общо зато е това. Не са ли нужни скъпи химии и разни измишлетини. Просто потупайте растението и то ще се оплоди. Това е. Благодаря ви.